Така, хора, здравейте! Това е моят първи клип, който снимам. Нали, така, за да ме видите. Това е моят първи клип, който снимам, както казах. И сега какво да ви покажа днес? Не знам, аз много неща имам да ви показвам. Нали сте гледали онези клипове? Да! Искам да ви кажа сега за клипа GGBG. Гледайте, много са яките клипове. Да. Ако искате, можете да ги лайкнете и такива неща. Ако искате, даже и можете да се абонирате. Ако искате да снимам други клипове и други такива неща. Да, забравя да ви кажа. Този клип е обобщение, да ви покажа нещо. Ако искате да снимам други клипове с игри, с други неща, пишете отдолу в коментарите. И такова, сега отиваме. Да, местоположението ще ви кажа, даже и да не искате, ще ви го кажа пак. Местоположението е село Черноково, сега съм на улица 11, между къщите, навсякъде. Пък и ние тук сме малки, можем да се разхождаме навсякъде. Не знам, хора, друго какво да ви казвам. Да знам, може би утре по това време пак ще таковаме. Вижте какво си намерих. Queens е това. Queens. Ето го, Queens. Добре, да видим. Може да се ряза тук дървета и да са го оставили. Ето го моето дърво, беби. Не бе. Гледайте. Това е все едно, че е удрано от мечка. Чакайте малко. Ето, виждате ли? Това е все едно, че е удрано от мечка. Ето го. И така, хора, както ви казах, ще го кача този клип. То аз вече съм го качил, щом вие го гледате, нали знаете. Обаче аз щом го правя, не съм го качил, още го правя. За друго не знам какво да ви казвам. Нещо яко, ако знаете. Игра някаква. Аз на компа играя Roblox. Ако искате да играете на компа Roblox, значи пишете в компа Roblox. Там сега ще ви го кажа в следващия клип. И не забравяйте лайк и ако искате да се абонирате за други клипове, не забравяйте да се абонирате за моите. Това е първия клип, не забравяйте и довиждане. След малко, много скоро ще направя. Този ще го изключа и ще го направя. Ще видите. На вас!